Здравейте, скъпи приятели! Отново съм в Холандия, отново на линия. За тези, които липсвам, за тези, които ме обичат, за тези, които не ме обичат, добре дошли. Днес искам да си поговорим малко по-сериозно и по-дълбоко за живота, за приятелите около нас, за взаимоотношенията, които виждаме, хората, които виждаме, хората, които обичаме, и просто искам да, както казах, да ви насърча, да ви дам малко повече енергия, повече любов, за да разберете, че вие не сте сами в този катарзис на този свят, защото това е един катарзис за всички, това е едно време много трудно за всички. И решението засяга изобщо трудностите, засягат абсолютно всеки помежду нас. Затова днеска се включвам, за да ви кажа: приятели, не бойте се, не се страхувайте, защото Бог има добър план за всеки един от нас. Бог има добро за всеки един от нас. И днеска ще говорим за това, наистина днеска ще докосна много силни теми и ще вляза. Здравей, Ани! Здравей, скъпо дете! И така ще вляза и много дълбоки хубави неща. Този, който е свободен, този, който желае, нека да влезе и да чува слово, дано да се освежи живота му, дано се напълни душата му с радост и така, заедно да се порадваме. Защото в крайна сметка радостта в Господа е нашата сила. И целта ми е просто да прикараме малко време заедно. И споделяйки Божието Слово, Божите неща. Може да ми пишете: Аннито видях, че се тревожи за едно семейство, защото те не можаха да вземат волно кръщение. И знам, че Ани, знам, че имаш голямо сърце за хората. Знам, че изпълнена си с духа на Бога и обичаш всичките хора. И се опитваш по всякакъв начин да помогнеш. Искам да ти кажа, че всичко в този живот, каквото се случва, ние трябва да разберем, че това е от Бога. И да не роптаем, и да не се сърдим, и да не се ядосваме от това какво се случва в нашия живот и около нашия живот. Понякога Бог може да те остави без работа, понякога може Бог да те остави без храна, понякога Бог може да те остави без пари, понякога Бог може да те остави без приятели, понякога Бог може да те остави без семейство, само с една единствена цел: за да поговори с теб. Той е този, който може да възстанови абсолютно всичко от нашия живот. Той е този, който може да вдигне всеки един паднал и може да съживи всеки един мъртъв. Може да направи така всеки един куц да проходи и всеки сляп да прогледа. Затова, братя мои, както казва, любезни в Господа, не се страхувайте, защото Сатана не може да ви навреди, Сатана не може да вземе нищо от вас, той не може да ви нарани, защото Бог е погрижил за вас, особено когато го познавате, особено когато сте в повече време, нали, в присъствието на Бога. Затова, че не бойте се, защото никога ръката на Бог няма да се скъси и няма да се промени. Поглеждайки как хората се променят, как всички се променят, но Господ никога. Как вашите приятели могат да се променят и да станат такива, каквито да не ги познаете даже. Вашите роднини може да се променят, вашите деца може да се променят до неузнаваемост, но нашия Господ никога няма да се промени. И това е най-голямата ни радост. И днес искам да ви кажа за тази радост и да ви дам част от своя живот, да ви споделя, защото в крайна сметка това е една огромна радост, която така бих искал да споделя с вас. Защото, знаете, в момента аз дойдох тук и не работя. Наистина не работя. И както вас, аз съм засегнат по същия начин, но
Едно е, защото аз не роптая. Аз не се оплаквам и не търся в Бога причината. Защото понякога наистина трябва да седнем и да останем насаме с Бог. Може би много от вас си мислят, че не ги вижда Господ или не ги чува, защо се случват такива лоши неща в техния живот. Искам да ви кажа, че всичко каквото се случва във вашия живот, то е с позволението на Бога. Нищо не идва във вашия живот, защото Бог ви е забрал или Бог ни оставил някъде другаде. Бог никога няма да забрави очите ти. Бог никога няма да забрави цвета на косата ти. Дори да я смениш, да я боядисваш, Бог никога няма да спре да се притеснява за тебе. Бог никога няма да спре да те обича. Бог никога няма да спре. Никога няма да спре да мисли за тебе ден и нощ. Може ти да се страхуваш, може ти да си мислиш, че едва ли не Бог не те чува или виж какви неща се случва в твоя живот. Искам да ти кажа едно нещо много силно. Запомнете го това нещо. Аз много вярвам в Библията. Не вярвам в приятелите си, не вярвам в този свят, не вярвам в политиците, не вярвам във времето, защото ушким пече може да завали. Не вярвам в родителите си, не вярвам в братята си. В този свят единственото доверие, на което имам, и то е спечелено, това е единствено само на Бог. Ако вие по същия начин имате доверие в Бог, вие ще имате най-голямата сила и най-голямата опора. В днескашното време хората страдат и хората са в депресия, хората са в трудности, хората са в големи нужди, финансови и всякакви такива, отхвърлени са от всички. Това е поради... Просто Бог иска да ви покаже, че няма по-добър от Бога. Днеска е възможно майка ти да ти забие гръб, баща ти да ти отхвърли. Твърде възможно и твърде вероятно е децата, които ти си родила, да те забравят. И мъжа, на който си дала деца, да те забрави. И жената, която толкова много се грижи да ти обърне гръб. Искам да ти кажа, в този труден момент на криза, на болести, имаме огромна нужда да се скрием под крилете на Бог. Има една песен, която казва: искам отново да те срещна, желая да сънувам само теб, да бъда под крилете на твоята сянка. Обичам те, приятелю Исусе. Управете вашия път с Бога. Управете взаимоотношението си, управете връзката си. Не гледайте в света, не гледайте в приятелите си. Спрете да търсите добро в някого, в нещо, в къща ли добро или сигурност в дадено приятелство, църква. И знаете ли, напоследък виждам как има една наивност. Има много хора покрай нас, които са много наивни. И това, че си мисли, че като отива на църква, нали, той е зависим до толкова степен, такива виждам хората са до толкова зависими, че ако не отиде на църква, той не е вярващ и няма да бъде спасен. Има такива хора, че едва ли не църквата ще го спаси, едва ли не това, че ходи на църква, ще бъде много благословен, едва ли не неговия живот зависи от църквата. Нашият живот зависи единствено от Исус. Той е платил цена ние да бъдем свободни. Не е зависимо от църквата. Аз познавам хора, които не отиват на служение и са много силни и са много благословени. И едновременно хора, които отиват на църква и са болни. Стойте твърдо в Бога с онази гореща любов, която Исус беше прикован на кръста. И трудностите в живота, всеки един, който ние имаме, това е защото сме далеч. И знаете ли, Господ един ден, когато дойде, повярвайте ни, Той ще започне да говори един ден. Един ден ще се изправи срещу теб и ще потърси своето, което е дал в тебе. И ще каже:
Ти беше моята правда на земята. Аз ти дадах толкова много слово да дадеш на хората, толкова много да окуражиш хората, а ти скри всичко. Защо? Господи, защото аз виждам хората са грешни, аз виждам хората са неправедни или правят това и онова. Вижте, Бог никога няма да каже, запомнете го, ти беше прав. Защото Исус взе правото ние да бъдем прави. Много хора с правото си влизат в осъждение, затова казвам, искам просто да ви насоча в правилния път, в тесния път. Това искам да ви насоча, че да не поглеждате към хората, да не поглеждате към църквите, да не поглеждате към братята, да не поглеждате даже към семействата си. Да имате една основа и тази основа да бъде Исус Христос. Вижте, може фарисейски да се изкара отвънка, да кажеш да, Христос, Христос, Христос и едновременно никога да не останеш част от Христос. Цял живот можеш да говориш за Христос, да проповядваш за Христос и едновременно никога да не си опитал от Христос. Да говориш за един плод, който съществува и ти никога да не си ял от този плод. Да говориш за една любов, която ти никога не си усещал тази любов. Говорим за любовта на Исус и едновременно никога да не си усещал. Това искам да ви обясня. Нали? Това днеска съм седнал да ви обяснявам. Насладата ми е ние всички заедно да спрем да гледаме болестите, да спрем да гледаме трудностите, да спрем да гледаме пандемиите и да знаем едно, че Бог е в контрол. Ако ние си мислим, че Бог не е в контрол, то тогава ние имаме светски мисли и тези мисли не могат да наследят небето. Ние трябва да бъдем изпълнени с мислите на небето, защото в небето има живот, няма смърт. В земята има смърт. И всичко земно има притеглени, което те кара да бъдеш натоварен, болен, овкащ се, притесняваш се, контролираш се, защото върху нас е наложен контрол. Но вижте, Сатана може да сложи контрол на цялото ти. Сатана може да сложи контрол да скрие усмивката ти, но Сатана никога не може да вземе живота ти. Никога не може да открадне радостта ти. Сатана винаги по всякакъв начин се опитва и в последно време виждаме как той е успял да притесни и да нарани много хора. Успя да раздели много семейства, успя да разруши много бракове, успя да вкара в депресия много народ и успя да разболее ужасно много хора. 80% от България в момента хората нямат работа и са безработни и едновременно в кризисни състояния и казвам така, братя мои и сестри мои, животът няма да бъде по-лесен за никого, особено когато ние не се доверяваме на Бога. Животът ще става много по-труден и много по-труден, както за много от вас, така и за мен. Самият аз съм в момента безработен и стоя в къщи. Затворен съм. Но фактически те могат да затворят тялото ми, но не и духа ми. Всъщност аз съм по-свободен от милиони и милиарди. И там, където намирам свободата си, тя е в Исус Христос. Моята свобода е в Исус Христос. Искам да задам един въпрос на душата ти, приятелю мой, сестричка моя, брате му. Къде е твоята свобода? Имаш ли свобода в Бога? Стоиш ли в тази любов, която Бог ти е дал? Стоиш ли в тези обещания, които Бог е оставил на земята за тебе? Притесняваш ли се? Страхуваш ли се? Плашиш ли се? Отчаян ли си? От всичко това, което виждаш? От приятелите, от роднините, от света? Знам, че виждаш една разруха и аз я виждам.
Знам, че сърцето ти понякога е толкова тъжно, едновременно много весело можеш да говориш, но сърцето ти да е в болка. Това е защото не си предал, все още не сме предали сърцата си и живота си на Бог. Виждаме страха, виждаме притесненията, виждаме отчаянието, виждаме как много хора вървят по улицата, са толкова отчаяни, толкова в депресия. Виждаме ги, но не може да им помогнем, защото хората не искат да вкарат Христос в дробовете си, не искат да вкарат Христос в мечтите си. Хората не искат да вкарат Христос в своя живот. И в този, който не иска да вкара Христос в себе си, може да видиш само болка и отчаяние. За да не се случва и ти да влезеш в този страх панически, за да не се случва лоши неща в твоя живот, защото Словото казва, че извикай ме в ден на напаст и аз ще те избавя. И че Господ молитвата на праведния чува. Знаете ли, когато Илия беше в затруднение, беше оплашен, беше скрит в едни храсти, в една планина, без храна и без нищо, Бог изпращаше животни, изпращаше гарги да го хранят. И той всеки ден се хранеше, без да работи, в страх и в притеснение. Бог се храни, Бог се грижеше за него. Да пие и да яде хляб. Днескашното време в тази пандемия, ако ние се доверим на Бога, Бог по същия начин ще изпрати хора, които да ни благословят. Ще изпрати хора, които да ни помогнат, да ни благословят и да бъдат част от нашето извеждане, защото Бог има на тази земя хора, които Той обича и те го обичат. Да, не са много, но Бог има все още деца. И знаете ли кои са неговите деца? Знаете ли кои са децата на Бога? Знаете ли? Ти, точно ти, който чуваш това послание, ти си дете на Бога. Ти, който чуваш това послание, ти си дете на Бога. И Бог има план за теб, без значение дали се страхуваш, без значение дали живота ще става по-лош, без значение дали ще бъдат много хора в карантина и болести. Бог има обещания и тези обещания за твоя живот, за моя живот, те ще се сбъднат. Бог днеска поглежда към всяко едно сърце, без значение колко си грешен, без значение колко си свят, без значение колко си добър и колко си лош, без значение колко си дебел, без значение колко си слаб, колко си красив и колко си грозен. Божиите обещания към всички са еднакви. Бог не е като родителите, които отхвърлят децата си поради тежините им, поради болестите им, поради не е толкова красиви, може би, не са толкова снажни или глупави. Бог е такъв Бог, който му обещания, неговите обещания са абсолютно към всеки и неговата любов, тя е като нито една земна любов на този свят. Много хора говорят за Исусовата любов, много хора говорят за примера на Исус, много хора говорят за Исус, но те никога не са искали да усетят Христос. За всеки, който иска да стане част от Христос, за всеки, който иска да стане част от обещанията на живия Бог, защото нашия Бог е жив. Знаете ли къде е жив Бог? Бог е жив във всеки, който го обича. И твоята любов към Него, тя го прави жив в тебе. Божията любов вътре в теб, тя е жива и тогава Бог е жив. Мъртъв е Бог, когато ние нямаме доверие, когато ние не го търсим, когато ние не се нуждаем от Него, то тогава ние сме мъртви, но Бог винаги е жив. Той винаги очаква
ние да се обърнем към Него, ние да го потърсим, ние да извикаме Ава, Отче, както Исус креща на кръста. И затова всички ние трябва да крещим въпреки трудностите и лошите неща, които имаме в нашия живот. Казваме, имаме в нашия живот. Затова, братя мои, любезни мои, дечица, не се страхуйте, не се съобразявайте с света, с смъртта, с болестите и с притесненията около вас. Имайте пълно доверие и пълна увереност в духа на Бога. Бъдете по-смели. И когато падате, не стойте долу, защото ще ви ритат всички. Сатана ще изпрати хора, които да ви смъчкат. Когато ти си добре и си стабилен, Сатана ще изпрати хора, които да те наранят и да те съборят. За да може целта на Сатана ние да стоим долу, ние да стоим оплашени, ние да стоим съборени, ние да стоим ударени. Това е целта на Сатана. Ние да стоим в притеснение, ние да стоим в страх. Това е целта на Сатана. Ние да имаме проблеми, притеснения, страхове в себе си, болести, затруднения. Това е целта на Сатана. И всеки, който няма доверие на Бога, всеки, който не се доверява, той изпълнява фактически волята на Сатана. Той влиза в капана на Сатана. Това, което бих дал с най-голямо си сърце днеска, е любовта на Исус Христос във вашия живот. Защото тя е като река, която изцелява всяка една болест, всеки един страх, всяка една депресия, всяко едно безпаричие. Любовта на Исус Христос, в момента ние имаме нужда най-много. Вижте, чуйте го това, умолявам ви. Дечица, свети, чуйте го. В момента ние имаме силата в една молитва тази болест, коронавирус, да изсъхне. Ние имаме тази способност да се помолим и целият свят да бъде освободен. Може би ти си жена или момче, което никой не вижда и си мисля, че твоята молитва едва ли не значи нищо. Ще ти кажа нещо. Бог чува всяка една твоя молитва. Бог чува всяко твое страдание, всеки твой страх. И ако ние се обединим и извикаме силно към тази болест, тя ще изсъхне, знаете ли? Може би самата болест изглежда много голяма в очите ни, защото е засегнала целия свят. Тази болест изглежда много силна, но всъщност тя е толкова слаба, че... Знаете ли, това е най-слабо. Няма нещо, с което Бог да не може да се справи. Тази коронавирус, както, знаете ли, сещате ли се Илия, когато извика към Господ и каза: Боже, може ли да ни вали? 3 години и половина не валя. Спря да се движи времето. Илия беше спрял цялото време. Защото имаше правда, имаше вяра, имаше увереност. Както тези, които влязаха, вие ги знаете, няма да повтаряме, които влязаха в пеща и не изгоряха. Седрах, Месах и Авденаго влязаха и не изгоряха, защото имаха вяра. И ако твоето сърце, без значение от твоята възраст, без значение от твоя менталитет, без значение от твоето разбиране, единственото нещо, което Бог иска да види в нас, е любовта на Христос. Тя е тази, която го привлича. Тя е тази, която го кара да се слиза от небето и да казва: да, говори ми. Днескашно време много хора си мислят, че като са мъдри или като са прави, едва ли не ще задържат духа на Бога в своя живот. Не е, напротив. Бог има едни обещания, които казва: в последно време всичко ще отпадне. Единственото нещо, което ще остане, дарби ще отпаднат, братства ще отпаднат, семейства ще се разрушат, законите на земята ще се преобразят, ще започнат да вървят един срещу друг. Както вали, така ще гърми, ще пиче. Всичко ще бъде с главата надолу. Но едно нещо няма да се промени.
Вярвам в това нещо с цялото си сърце. Това е любовта на Бога. И обещанията на Бога за твоя живот. Те никога няма да се променят. Главата ти може да се напълни много с информация, но сърцето ти, ако е празно, ще отидеш в ада. Ден и нощ търси любовта на Исус Христос. Защото тя е този ключ, който ние ще видим лицето на Бога. Ще ви дам един ключ, за който съм си го открил, аз самичък съм си го намерил. Няколко пъти съм го споменал. Сега пак ще го спомена. Навярно само много хора само минават от тук, само поглеждат физиономията ми и продължават да разисват. Не е много интересно. Но за тези, които ще останат, искам да им кажа така. Исус не можа да остане в ада поради своята любов. Не може хора, които обичат Бог, да отидат в ада. Ада не е направено за място, то не е място, което поглъща децата на Бога. Ада не е направено за децата на Бога. В ада няма да има дете на Бога. Нито едно дете. Бог няма, даже косъм няма да остави да падне в ада на дете на Бог. И ако ти с цялото си сърце обичаш Бог, обичаш го, с цялата си душа и го търсиш дразновенно, то тогава никога ти няма да видиш смърт и никога няма да видиш болка. Това, че е трудно, това, че животът ни смачква, удрени, това, че животът ни унищожава или се опитва да ни оплаши, това не означава, че Бог не е забравил. Напротив, много пъти Бог позволява да се случва всичко това поради греха в служенията, поради греха в живота ни. Бог позволява да се случва това нещо, защото ние сме хора, които търсим светското, а не духовното. Много пъти виждаме, когато хората влизат в служение, те не са с отворени сърца. Те влизат там само да покажат, че са на служение, но всъщност в тях е бездна, празнота. И те не вкарват Бог в своя живот. И защо се случват тези неща? Ето точно за това. Ако Бог искаше, вярвайте ми, ако Бог искаше служенията му да бъдат пълни, той ще да го направи. Ако Бог искаше много хора да се покланят, Бог ще да го направи. По-скоро Бог търси хора, които да го обичат. Не хора, които да плямпат за любов, а едновременно, когато започнеш да ги опознаеш, виждаш в техния живот развалина. Искам аз така да кажа. Умолявам ви да бъдете честни, да бъдете истински, да бъдете дразновенни и да не ползвате маските, които ползват света. Да не се подигравате с никой, да не се мислите за много праведни, да не виждате себе си по-голям от другите, защото това ще бъде най-голямото ви падение. Ти, който казва съдиш, нали, който казваш греха на брат си, ти същото вършиш ли го? Ти, който укоряваш, приемаш ли укор? Ти, който казва, гледаш треската в брато си око, виждаш ли гредата в своето? Всеки път, когато говорим истината, трябва да знаем, че истината се живее, тя не се говори. Истината се живее, тя не се говори. Затова, любезни мои, дечица, имаме едно обещание. И ако си запазил истински и чисто любовта на Бога, ти ще видиш лицето ми. Матея 5 глава 8 стих казва: чистите по сърце ще видят лицето на Бог. В твоето сърце, като погледнеш, какво имаш? Ако там имаш, брат ми ме нарани, този каза срещу мене нещо, онзи кана срещу мене, знаеш ли какво каза срещу мене? Знаете ли, брат ми ме остави, майка ми ме остави, баща ми ме остави. Ако по този начин човек застава пред Бога, той е буквално мъртъв. Но ако човек застане пред Бог и каже, въпреки товарът му, въпреки тежените му, и каже: Боже, благодаря ти за това, че аз те познавам,
това ще бъде най-голямото ти изцеление, съживление и изобщо най-голямото ти откритие. Днес искам да попитам, като ваш брат, като ваш настойник и съветник, настойник на Божията любов, изпратен от Бога да възвестява Евангелието, направете пътеките си прави. Направете сърцата си, живота си чист. Защото Бог наблюдава всяка една твоя крачка. Наблюдава я. Без значение колко си мъдър, без значение колко си успешен, без значение колко си красив, колко си дебел, колко си грозен. Какво ще намеря в сърцето ти сега, ако кажа: Не, вижте, искам да бъда малко по-сериозен. Лайфа ще свърши. Живота ще свърши. Това, че пишем алелуя и амин, не ни спасява, защото много хора ги виждам и на откачени хора да казват алелуя амин, защото са казали две думи и те не са го изследвали, ама казват алелуя амин. Въпросът е след всяко едно слово, какво ще остане вътре във вас. Когато отваряте сърцето си за Господ, пак влизате ли да бъдете пак и ние същи? Когато обещаваш Бог, обещаваш примерно, че се променяш ли се? Стоиш ли в тези обещания? Когато казваш: Господи, ще спра да пуша, продължаваш ли да пушиш? Когато казваш: Господи, ще спра да говоря неща, които да наранявам хората, спираш ли да го правиш? Защото е възможно, вижте, възможно е, много е възможно, на 100% е възможно да създадеш служение, да хвалиш Бог, да се случват вътре чудеса и знамения, около теб да се молиш за хора, които да бъдат изцелявани, и едновременно Бог да се обърне към теб и да ти каже: не те познавам. Никой не е изключен. Никой в този свят не е изключен. Нито аз, нито ти, приятеля мой. Затова днеска викам, и ако някой чуе, ще бъда много благословен, ще бъда много щастлив. Има само един път в този свят. За тези, които обичат Бог, не съществува два пътя. Много пътя хората казват: има два пътя, аз ще ви кажа: няма никога два пътя. Защото когато си в Христос, когато си в пътя на истината, и ти никога не си помислял, че съществува някой друг път. Достатъчно, до толкова ти стига Христос, до толкова много обичаш Христос, че ти никога не можеш да видиш втория път. Никога в твоето сърце не може да има рани. Защото ти толкова му се доверил, че вече в сърцето ти няма никакви рани. Толкова много си влюбен в Бог, че вече нямаш никакви страхове в себе си. Може би говоря неща, които след време ще ме разберете. Светът е много жесток към всички. Както към вас, така и към мен. В едно от малките си послания скоро бях написал: идвам от мрака и идвам от тъмнина, и там, където не съм познал тъмнина. Знаете ли, аз нямам нужда, много пъти съм го казал и ще продължавам да го кажа. Аз нямам нужда с никого да споделям. Аз нямам нужда с никого да говоря, с никого да общувам, с никого да си споделям нещата или нещата, които преживявам. Аз нямам нужда от никого. На този свят нямам човек, който да съм зависим от него. Не търся приятелство с нито един от този свят. Да, някъде казва да бъдем приятели, да търсим приятелство. Но това, което виждам, че приятелството със света е вражда срещу Бога. Виждам как по-добре да си останете с Бога,
Да не поглеждате наляво и надясно, защото ще се напълните с болка. Живейте straight away, само напред. Живейте с мисълта, че само Исус Христос е пътя. Истината е живота. Не се съобразявайте с пандемиите, с болестите, с трудностите, защото те ще съществуват. Представете си, на времето е имало чума. По същия начин хората са умирали, но Словото е продължавало да проповядват. Имало е проповедници. Имало е малария. Хората продължавали да проповядват. И много хора се спасявали. Имало трески и хората умирали. Хората продължавали да проповядват и много хора са оживяли. Сега в момента има коронавирус. Продължава Словото на Бога. Каквото и да преминем, във всяка част от нашия живот, ако ние имаме Христос, ние ще го преминем това нещо. Ако ние имаме Исус Христос, ние ще преминем в този живот с спокойствие и свобода. Ако ние имаме Христос. Какво правиш ти за Христос? Какво правиш за Христос? Задаваш ли си въпроса какво правиш за Христос? Какво аз правя за Христос? Замислете се много добре. Много добре. Твоите думи, твоята любов, твоя живот има голямо значение. Ти си от много голямо значение. Ти си много специален. Без значение колко пъти си падал и дали си провален или не. Аз днес тук говоря не на светии, говоря на хора, които обичат Христос. А те може да бъдат сводници, могат да бъдат блудници, могат да бъдат всякакви болни, отрудени и обременени. Когато Павел се обърна към светиите, към тогавашните левити и каза: варосани гробници, какво искате от мене? Кой ви даде правото да ме ударите или да правите каквото и да било? Днес кешното време Христос не се нуждае от хора, които са пълни с фантазия, че са голямо нищо. Христос се нуждае от теб. Да, ти, който ме гледаш по своя телефон. Здравей, аз съм Георги Захариев. Искам да ти кажа, че Бог има нужда от теб. Да, от този телефон, здравей. Говоря на тебе. Че Бог не е спрял да те обича, Бог не е спрял да мисли за тебе и Бог не е спрял да се притеснява за тебе. Не се шегувам, говоря на тебе. Не говоря на друг, говоря на тебе. Че ти си този, който Бог чака да отвори повече сърцето си, за да може да общува с тебе и да живее. Да сподели как ще те измъкне от този катарзис. Говоря на тебе, да, на тебе говоря. Много добре усещаш думите, които говоря. Че не са от мене. Много хора те отхвърлят, много хора не те разбират. Много хора ти казват, особено когато си съгрешила или когато си паднала или паднал и казват: много хубаво стана. Виж, възможно е хората да те убият с грешките ти, с слабите ти места. Много хора са се възползвали от твоите слаби места. Много хора се възползвали от твоите болки, от твоите притеснения, от твоя страх, от твоите грехове. Словото се обръща към вас и казва: аз няма да помня вашите грехове. Аз няма да помня вашите беззакония, когато вие се обърнете към мене с цяло сърце. Когато вие се обърнете към мен с цяло сърце, и аз повече никога няма да помня твоите беззакония. Никога няма да помня твоите грехове. Никога няма да помня твоите слабости. Бог не се фокусира върху твоите слабости, а фокусира се доколко ти му позволяваш да влезе в сърцето ти. Доколко силно ти го обичаш, доколко силно ти разчиташ на него, доколко силно ти го търсиш. Само това има значение. Даже в момента Бог стои в сърцето ти и се наслаждава в душата ти.
Може да го усетиш. Защото аз го усещам. Как Бог в момента стои в сърцето ти. И усещаш огън. Усещаш различно от това да бъдеш някъде другаде. И Бог знае, че на много хора им приятно да бъдат с Него. Знае Бог, че е приятно да бъдеш с Него. Бог знае, че ти го обичаш. Да, наистина, понякога забравяш да го казваш, но Бог знае, че ти го обичаш. Бог знае, че в твоето сърце има любов за Него. И Той ще остане вътре в теб, без значение колко трудности имаш и колко си грешен. Ще остане с теб и ще те измъкне, сестрички моя, братко. Ще остане в сърцето ти, докато ти стъпиш силно и докато започнеш да дърпаш много хора, да помагаш на много хора. Бог е за това те избрал, за да може да избавиш много народ. От твоите ръце. От твоите ръце Бог ще спаси много души. От твоята любов Бог ще покаже своята. Хората в твоите очи ще виждат Неговите. Хората, твоята любов ще усещат Неговата. Хората в твоя живот ще виждат Него. Всеки път хората, когато погледнат теб, ще виждат Него. Не си най-съвършения, нито най-съвършената, нито най-красивия и най-красивата. Ако погледнеш себе си, ти си най-грешния и най-грешната и ти си най-недостойния. Но Бог те избра не защото ти си нещо, а защото Той е много. Той е нещото вътре в тебе. Той те е избрал преди ти да се родиш в ръката си. Предначертан. И сега тук, в този живот, точно тук, на това място, Той е този, който говори, но ти си с толкова много страхове, толкова много притеснение, че не можеш да чуваш. Бог няма да спре да говори. Бог няма да спре и няма да излезе от твоя живот. Докато си жив, ще остане вътре в тебе. И ще чака да смириш егото си, да махнеш греха от живота си, и за да може да чуваш ясно гласа му. Без значение на колко години си. Защото ти си дете на Бога. Може би казваш, аз какво ще променя? Или какво мога да направя? Ти не можеш нищо. Но този, който е вътре в теб, той знае какво да направи. Този, който е вътре в теб, той знае на хората около себе си как да им говори. Ти си инструмента, който Бог ползва. Ти си инструмента, който Бог говори на хората около себе си. Около тебе. Ти си този, който Бог използва. Ти си този, който Бог е избрал. И без значение, че ти виждаш себе си нищо. Защото Сатана иска да мислиш така. Сатана иска да мислиш, че ти си нищо. Но нека да ти кажа какво Бог мисли за тебе. Нека да ти кажа Божиите мисли за тебе. Нека да ти кажа, че Бог се притеснява всеки път, когато ти не го чуваш. Бог се страхува от това, че ти не му се доверяваш. Много пъти то Бог ти говори, но ти си мислиш, че е някой друг. И се страхуваш напълно да се довериш на онзи глас, който чуваш в себе си. Днеска съм тук, за да ти кажа, Бог няма да спре да те обича. Без значение какво преживяваш, какво изпитваш, колко си оплашен, колко си притеснен. Бог никога няма да си измести фокуса от тебе. Знаеш ли защо Бог няма да си измести фокуса?
Защото Сатана те мрази, понеже ти си дете на Бога. И ти си го възлюбил много силно. Цялото небе знае за твоята любов. Цялото небе знае за твоята любов. Че ти възлюби Бог с цялото си сърце. Да, навярно, казваш, ама аз съгрешавам все още. Да, все още аз допускам грешки. Любовта на Бог е тази, която покрива и ти дава възможност да се промениш. Дава ти възможност, когато паднеш, да станеш. И той не е за да те смачка. Словото казва, че премазана тръстика, Бог има обещание за тебе. Слушай ме внимателно. Казва, премазана тръстика никога няма да скърша. Никога няма да откъсне Бог. Въпреки, че си паднала, въпреки, че си паднал, въпреки, че от теб не става нищо, или всички са те забравили, или много хора си казват, че ти си нищо и непрекъснато имаш врагове около себе си. Сатана иска да те накара да млъкнеш и да влезеш в неговия гроб. Сатана е приготвил, както апостол Павел казва, варосана гробница и за тебе. Но дали ти ще се откажеш от Христос и ще приемеш любовта на хората, приятелството на хората, подкрепата на хората, или ще се откажеш от всички и ще застанеш твърдо, уверен в това, което Бог ти дава. Бог не е лъжец. И когато Бог говори, той е живот. Когато Бог дава обещания, те са живот. Ти ще се промениш. С времето си ще надебелееш, ще ослабнеш, ще попелее косата, ще оплешивеш, но Бог никога няма да спре да те обича. Може да се затрупа догоре с проблеми, с притеснения, с страхове, но никога Бог няма да спре да те обича. Може даже да миришиш. Хората са да ти го казвали това нещо. Но Бог никога няма да спре да те обича. Бог не се интересува от греховете ти, от миризмата ти, от проблемите ти, от страховете ти и от греховете ти. Единственото нещо, което Бог се притеснява за теб, че ти все още се страхуваш да му се довериш. Искам много хора живеят по този начин. По-добре е да живее с това, което виждам, а не това, което усещам. Но спасението ни идва от усещането, от пипането. Той идва от любовта. Той идва от вътрешната сила, която Бог ни е дал. Имам един въпрос към тебе. Кога ще му се довериш? Кога ще кажеш, Боже, ето ме? Кога ще кажеш, Господи, прави това, което мислиш най-добре? Като човек виждам неща, които си искам, но виждам, че те убиват и те нараняват. Затова, Боже, дай ми това, което Ти искаш. Научи душата ми да се радва, научи душата ми да обича това, което Ти имаш. Боже, това, което Ти имаш, е трудно за мен, трудно за моя живот. Не те умолявам. Искам да взема това, което Ти имаш за моя живот. Понякога виждам планове, които не се случват сякак, че, но това е защото аз ги правя. Защото това са моите планове. Научи ме, Боже, как да те следвам. Не как да следваш Ти мен, а как аз да следвам Тебе. Все още много от нас не сме се доверили изцяло на Бог. Но Бог е този, който няма да те укори, няма да те поругае и няма да те отвини. Ще изчака да спреш да се страхуваш, да спреш да се притесняваш, да спреш да се съмняваш
да спреш да гледаш наляво и надясно и ще те измъкне. И Бог се е скрил вътре в душата ти. Бог не се е скрил в небето. Бог не се е скрил в областите. Бог не се е скрил в дъното на земята. Бог стои вътре в тебе. Чуваш ли ме? Бог стои вътре в тебе. И на Него не му трябва ти да бъдеш съвършен, за да те обича. На Него не му трябва ти да бъдеш най-добрия или най-добрата. Той просто те обича. Въпросът е колко ти го обичаш. Ако днеска си отида от този свят и ако ти си отидеш от този свят, безсрамна и безсрамен стани за това, което Бог ти е дал. Но си дълбоко в себе си любовта, която Бог ти остави, която Исус Христос показа. Без страх. Но си е тази любов. Не се срамуй от тази любов и нещата, които Бог ти дава. Срамуй се от това, което виждат очите ти, а не това, което има в сърцето ти. Защото Бог живее там. Ако Бог не живееше в сърцето ти, ти нямаше да си това, което си. Ако Бог не живееше вътре в тебе, ти нямаше да бъдеш това в момента, което си. Слушаш ли ме внимателно? Много пъти Бог иска да ти каже, че има нужда от твоя глас. И всеки път, когато започваш да се молиш, когато започваш да говориш, той очаква да кажеш: татко, обичам те толкова силно. Той очаква да кажеш: татко, обичам те толкова силно. Обичам те толкова много. И ти благодаря, че си вътре в сърцето ми. Благодаря ти. Ти си жив поради Неговата любов. Ако го нямаше той, ти отдавна ще да бъдеш мъртъв и изгубен, изоставен, забравена. Но понеже Бог е жив и понеже Бог те обича и сега ти си тук на това място и слушаш това. Защото Бог никой няма да спре да те обича. Той вижда всичките ти рани вътре в тебе си. Всичките ти въпроси Бог ги вижда. Бог вижда нещата, които казваш: Боже, чак ми е трудно да повярвам, че ти си в мене. Чак ми е трудно аз да повярвам, че ти ме обичаш толкова силно. Чак ми е трудно да повярвам, че такъв чудесен Бог може да живее в сърцето ми. Знаеш ли? Може никой да няма нужда от тебе в този свят. Мъжете ти, децата ти, да са те предали, но Бог никога няма да те предаде и Той винаги ще те обича. Без значение дали имаш пари или нямаш пари. Без значение дали си здрава или си болна. Бог никога няма да спре да Бог се чувства добре в твоята компания. Въпросът е ти как се чувстваш в Неговата компания. Или ти се чувстваш добре? Бог се чувства добре в твоя живот. Много пъти ние не осъзнаваме, че Бог ни създаде, за да живее вътре в нас. Бог ни създаде, за да празнува вътре в сърцата ни, за да ни помогне във всеки един труден момент от живота ни, да ни даде правилният отговор, как ние да се справим. Но това ще стане, когато ние кажем: Боже мой, Боже мой, благодаря ти, че ме избра още от утробата на майка ми, за да може да те познавам. Това, че ти познаваш Бог, това, че ти обичаш Бог, това е най-голямата ти сила и най-голямото ти щастие. Това, че ти си избрал в момента даже да бъдеш тук на това място и да чуеш Бог къде се е настанил, това те прави изумително създание. Защото Бог те направи такъв и такава каквато си.
Когато аз спра да говоря, дечица му, Бог няма да спре. Запазете тази огън, който ви давам, запазете тази любов и всичките обещания, които Бог изпрати в твоя живот. Дръж ги, пази ги. Защото те са сила за твоите кости. Дръж молитвата, сила, вяра. Всеки ден дръж Бог чисто в сърцето си, силно в живота си и позволи на Бог да говори чрез устата ти, да говори от ушите ти, ти само чувай. Можеш да прецениш, ти не си глупава, ти не си глупав. Ти много добре знаеш как да се справиш с всичките неща около себе си. Защото Бог ти помага. Бог ти помага и те е помазал да бъдеш победител. Сатана изпраща хора около тебе, които те нараняват, които те заблуждават с всякакви такива телесни проблеми, но ти много добре знаеш какво трябва да направиш. Ти много добре знаеш какво да свършиш. Направи това, което е правилното, вземи правилните решения за своя живот. Вземи решението да запазиш на първо място Исус Христос в твоя живот. Ако днеска си тук и се свържиш с Святия Дух, свържиш с любовта на Христос, ти ще живееш вечно. И ти никога няма да видиш изтление, защото това е обещанието на Бога. Бог казва, че ти никога няма да умреш. Ето тази любов в момента, която ви показвам, тя никога не умира. Не може Сатана да се допре до такава любов. Той може да се допре до мрак, до омраза, до болести. Той може да се допре хора, които имат омраза в себе си и да ги разболее. Но когато имаш такава любов в момента, която ви показвам, ти не можеш да умреш. Оставам ви унази първа любов, истинска любов. Да бъдете силни и да се доверите на Бог, който живее вътре в вас. И ако някой каже, човека е благословен, той е проклет. Бог е благословен. Не гледайте лицето ми, а гледайте това, което Бог даде днеска, това, каквото Бог говори в сърцата ви. Не гледайте на човека. Защото така както говоря, ще дойде Антихриста и ще бъде много по-хитър. Но този глас, който е поставил вътре във вас, тази любов, знаете ли, любовта не може да се имитира. Тя се усеща. Или я имаш, или я нямаш. Бъдете силни. Бъдете трезвени. Защото Сатана много пъти говори във вас и се опитва да ви заблуди, за да може да направите грешни решения. И много пъти, когато вие не сте се доверявали на Бог и сте допускали грешки, но Бог няма да ви укоря, защото вие не сте го познавали. Но ето, дойде време да чуете, че Бог е вътре във вас. Днес говори Бог на много. Бог говори на тебе. Чуй ме. Бог днес говори на тебе. Знай какво се случва в главата ти. Знай колко притеснение и колко болки имаш. И затова Бог ти говори. Не аз, а днеска Бог ти говори. Благославям те и казвам, остани с духа и с огъня на Христос. Бъдете благословени.